би трябвало да може да всякъде, както в другите държави, може да излезеш на пазара, да си продаваш, да си произвеждаш, да опитат хората истинско мляко и истинско месо и т.н. Би трябвало да се помисли за това нещо. Защото сега колко деня, нека да ни се обиждат мандрите, но ние сме зависими от тях. Те ни казват цената. Ние не може да кажем. Ние сме производители, но ние не може да кажем цената. Те ни казват такава цена и ние... Каква цена ви предлагат в момента? Еми в момента сме на 60 стотинки цена. Литър? Която, да, на литър мляко, която за мен не е задоволителна. Разходите са не много. Виждате, правителството сега натоварват, постоянно се говори за увеличаване на заплатите. А откъде трябва да дойдат тия заплати? Откъде трябва да дойдат заплатите, за да даваме добри заплати на хората, осигуровки, всичко да бъде както трябва да бъде, нали? Работници да бъдат осигурени, да бъдат заплатени, за да имаме работна ръка. Ние иначе, виждате, в този сектор, жълтоместо, бягат хората, масово мои колеги се оплакват, нямат работници, нямат и така е. Докато ако има добра заплата, нали, никой не би се отказал от това нещо да дойде да работи. И нали, преди всичко механизация, вече да навлиза механизирано доени, механизирано хранени, всичко почиствани, с техника, по-лесничко, по-добре за работниците и за нас по-добре, и за работната ръка по-добре. Колко хора работят при вас? В момента имам 5 човека животновъди, които са всичките осигурени. Един нощен пазач, имам пенсионер, който работи, нали, на смени го сменяме. И синът ми, като механизатор, той работи тук на техниката и по полето. И аз, като управител, може да се каже, и аз съм денонощно, може да се каже, на полето и във фермата.